Да, така видяхте. Така видяхте. Оле, мале, как си изпуших. Седначе беше кучето, видяхте ли? Не знам, чакай, не знам дали се... Аз така се скочих, че седначе имаше нещо. Скоро мен обаче това май беше близката ли, не знам. Ето го, знаеш ли, Бождаре, той те чакаше буквално, ето там, знаеш ли? Да, сега бях до кварталната оптика. Да, ето вземи малко ти да поводиш, аз танцувах там. Правих там някакви упражнения, които въобще не знам как се правят. Да, важното човек да опита. Може не опита. Така, браво. Ела, куче. Ела, дай да му покажем. Не, може ли аз своят да покажа добре, защото твоето е моето време да се влогваме. Арес! Дай, кицания. Дай лап. Арес! Я легни. Арес, лягам. Арес, лягам. Лягаме си, момче. Лягай. Браво, давай. Пусни топките, момче. Долу на земята. Долу. Ето ги. Айде. Браво. Пускай, момче. Пусни топките. Пусни. Седни. Седни долу. Седни. Седни. Ети топката да му кажеш седни. Ето. Седни. Седни, момче. Така. Сядай. Сядай долу. Сядай. Седи. Браво. Браво. Пускай долу. Пускай. Стоп. Пускай. Пускай долу. Сега обаче сядай. Малко по-далече разстояние. Браво. Това са номерата за разпод правим най-често. Да. Особено. Да. И значи хора, да, аз май не знам, ще помеча. Не, няма да мета. Не ми се мете, не ми се мете, не ми се мете. Искаш ли ти да метеш? Не бе, шегувам се. Хайде. Айде, вземи малко ти да вложиш, че ръката ми стръпна. Иска да ми покажеш нещо. Метлата е много тежка. Не, това бе. Нали бях на щангата и боли ми ръката. Не от метлата. Сега! От тук ми изтръпна ръката, господина, не от метлата. Така значи. Защо днешно време на много така им изсъпват ръцете в метлата просто? Добре, Или им става лошо, като си помислят за парцел и кофа? Добре, май ще обратно на ръцете е по-лесно. Кой се набира ето така и кой се набира? За мен ми е по-лесно така, но ще помня тук сега. Така, онака, така. Давай просто нещо да направим. Хайде, смело. Не знам, ставахме някакси да набера нагоре. И тук да ми е брадата и после да си разбия съд. Случвало ми се. Някакво е те. Опа. Кицин... Качи тук, брадата ти ще пасаш в болницата. 2,25 просто днес ще е ця. Хайде. Идва ли някой? Не. Добре, значи. Сега. Чакайте. Не знам. Тя пробва ти. И така, хора, принципно. Да, направи си някакви видеа. И... да, ето те. Видеото. Да, видите. Кой се? Искахме да ви кажем едно нещо. Сега ще направим един танц. Танц? Да.
Ти знаеш ли Джорджинис? Какво се фрапираш на момче да танцува? Много странно. Добре, аз ще направя танц. Виж, то се прави само буквално така. Таратата. Таратата. Дай си ръце, е така. Е така само. Примерно народни танци. Таратата и с този крак говори така. Как така ли? С този крак. Можеш първо да ми кажеш как не се извадам? Дай слушай се. Ама с крака правиш ето така. След то. Е така го изправиш. Виж ме. Е така. Добре, айде, давай. Можем сега. Айде, 3, 2, 1. И сега аз правя така. Хоп. И ти правиш така. Хоп. Значи, хоп. И ти правиш горе. Хоп. Значи, хоп. Ти правиш горе така. Не, ти правиш горе ръцете и правиш така. Аз първо правя аз. Правиш така. И след това... Аз правя така. Не. Ти правиш така. Тук горе. Е така. Аз правя... Като мутите. Значи първо аз правя. Ти правиш. И скачаш обаче така. Добре. Не, първо аз. Един път. Получи се. Добре, давай, айде по начало. 3. Чакай. А тук да се виждаш. Не секунда. В България винаги е от план. Айде, отдавай си. И след това така си ги отваряш се. Давай. Отивай. Е така. Е така направи. И така. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Ти правиш, значи това гледаме краката и повтаряй. Ма така отпред. На пета, бе, направи си крака на пета. Е така, поздигни ръне. Добре, давай. 3, ама така ръцете и така си ги отваряш като Добре. прозинираш е така. Добре, подготви. Айде, 3, 2, 1. И сега въртиш се в мен на кръг. Зад мен. Кръг. Така, и сега правиш си така. И аз така. Пляскай. Обръщай се така. Значи, един път пляскаш. Хоп. И след тук правиш така. Хоп. И след това. И след това се въртим. И след това. Да. И след това правим с този крак. Дай. Един път чукни. Така ти ги си. Едно, другия. 2, то 2 пъти. Дай с другия 2 пъти. 1, 2. И след това така. Така, айде докъдето го знаем. 3, 2, 1. Shimmer, shine. Значи, виж, имаш. Чакай. Давай. И сега обръщаш тук. Така, 2 пъти сега. 1, 2 и се въртим. Давай, кръка. 1, 2, 2 пъти. 1, 2. Как? Виж, то как се го... Дай си го. Дали си го. Е така. Дай, дигни го този. Този. Дигни го. Е така си направи, да. Е така си го направи на страни. Браво, добре, айде. Значи, хора, давай. Отново ли сте ви? Айде, бе, ми трябва да го научим, давай. Отивай там. Просто Добре, да се хайде. научи и да не мога да стане това нещо. Добре, давай. 3, 2, 1. Ла-ла-ла-ла-ла, shimmer, shine. Хайде, като водите. Давай в кръг с мен. С мен в кръг. Да. Много. 2. Два. 1. 2. 2 и сега. И след това пак един път. Хоп. И след това правиш така. Хоп. Плъзгаш. Раз. Раз. 2 пъти с двата крака. 1, 2. 1,
2. Сега, същото. Както го правихме. Давай. Хоп, хоп, хоп. Айде, както. Последен път. Вече го знаеме. 3, 2, 1. Шамер. Шай. Давай с мен. Айде. To every night. Раз, два пъти. Но, 2. И след това. Хайде. И след това дай се така пръста. Другия. И е така. И това беше нашия танц. Чакай! Добре, танца. Аз мисля, че ще видеото. Айде, да приключим видеото. Нали, хора, знаете, нашата опция дава криво тук. 3, 2, 1. Това беше с Божи и Стефи. Край. Край.